конструкции да бъдат от стъкло, е възможно най-горния тавана да бъде с някакви штори или не знам какво се запомнява. Някога, тъй като цялата форма на куба е леко така извъртяна, избрах вид стълби. Понеже е възможно при дъжд да не е много благоприятно така, с отворено. Има един капак, който може да сте отдолу и с нещо. С бутон, примерно, се затваря и се завърта. До мен за 3 години, които вода този предмет на ваши колеги и вас, за първи път виждам такова решение, което да деформира куба не по този прост елементарен начин, примерно накланяне или смачване, а да го случи, да вкара този принцип на спирала, който, примерно, съвсем спокойно, ако отвориш сайта на Захакабит, сигурно би могла да се конкурира с нея. Конкурс с това решение. Защо решението е силно, според мен? Деформирането на куба е решено по изключително оригинален и нетрадиционен начин, което веднага на един конкурс измежду 30, 50, 100 работи веднага жертва пред. Това от една страна. От друга страна, предложеното решение хваща изключително добре условието на задачата. Тоест, тази форма е еднакво аморфна към всичко, което се случва около нея. Тоест, тази форма може да бъде сложена на всяка една плоскост, може да бъде сложена насред полето, в пустинята Сахара или на Северния полюс и тя ще бъде еднакво силна. Просто такова е условието на задачата. Битата стълба, с която се справила доста добре, имаше притеснение, но виждам, че се справила, си е съвсем на вярното място. Да, тя маркира центъра, около който се ротират всичките тези безброй сечения на формата, която правиш. Това, че не правиш покривна надстройка, предлагаш този шлиц, този люк, който се ротира, е изключително вярно и правилно. Давам ви пример. Стъкления покрив на ресторанта в хотелски комплекс България, дело на Станчо Белковски, Иван Данчов, правен 1935-6 година, е точно такъв механизъм, който отваря и затваря. При лошо време затваря, при хубаво време хората могат да вечерят под звездите. Така че решението е изключително вярно, печелищо конкурс. Много е сложно за илюстриране и то особено чертайки на ръка, без да ползваш помощта на софтуер, който това нещо да ти го генерира за 5 минути време за рендериране. От тук нататък, ако журито ти присъди наградата на конкурса, за което има така големи шансове, тази идея може да се доразвива. От типа на да се замислиш тази форма, може ли да не е стъпила съвсем на земята? Може ли да отлепиш тази форма на едни 50, 60, 70 до 80 см? Тоест не да направиш витрина прозорец, който човек да види отвънка вътре какво се случва, да направиш един шлиц просто така висок, около 75 см, който още повече да се бунта любопитството на хората, които минават отвън. Тоест едно е да видите един контейнер, който е отлепен от земята и вътре нещо се случва, има някакви светлини, щъкат някакви хора, но без да виждате за какво става въпрос. И това да ви подразни, да ви се буди любопитството и да влезете вътре. Това е възможна посока за доизвеждане. Това, че си се опитала да вкараш, сега не знам случайно или нарочно, това редуване на цветове в салата, също е много добро. Като малко.
Първо недостиг на материали, след това материалите го оставят. Ето какво означава случайността. Така че много добро решение и изключително трудно за представяне. Справил се добре. Поздравявам.